фукрото реших да дам един шанс на Серес. Кой че ти я даваш шанс, бе? Беше много ефектно. Да, браво. Покарахме, хапнахме, дрифтихме и сега толкова за днеска. Пистата е 3,2 км. Ще бъдем доста сериозна българска група. Ще има мустанги. Имаме и българи. Мустанг? Да. Ще има лагаджики. Очакваме Порше. Няколко баварки. BMW, най-доброто, все пак. Мотори ще има, което на мен това лично ми хареса. Нищо против моторите, сега да няма на хейте в коментарите, ама очаквах да няма мотори, да мога да си даваме газ само колите, да не наделат на сесия, ама няма пълно щастие. Пистата изглежда доста равна, аз съм свикнал на други писти. Съм карал на други писти в Испания. Там има повече денивелация, доста повече наклони, пък и идваме и от ринга, там се е абсолютно друго измерение. Но да, реших да дам един шанс и на Серес. Бах ти фукрото, реших да дам един шанс на Серес. Кой че ти я даваш шанс, бе? Но аз съм тук, Макс Верстапен, здравейте! Пишете ме Франц Херман, давам шанс на Серес. Едно от подобрените, които ще пробваме днес, това е новата спирачна система. Направихме конверсия към спирачки от F30, предни и задни апарати и дискове. Караме на текстър накладки на този етап, тъй като това е просто един тест. Също ще пробваме как се усеща коритото, реплика на Bright, тъй като заводската седалка е отвратителна. Това на извинение, караме отпред на семита Westlake, отзад на гуми от Marketplace, после ще ви добавя кадри от тях и ще опитаме да компенсираме загубата на гриф, ще се опитаме да компенсираме с умения и също с степените на твърдост на окачването. Това окачване разполага с 30 степени на твърдост. Сега на първи етап ще го пробваме на 10-та степен и ако усетим, че не е както трябва, ще го навъртим на една идея повечко.
Олей! Почти возикаш ли са? Фракна помпата на съединител. Мисла. Направихме няколко обиколки и първият проблем за деня откача се пружината, която стои на съединителя. Тя регулира връщането. Сега ще видим какво ще направим. Дали ще мога да я качим или ще караме така и каквото стане. Сега, не знам дали ме чувате добре, ще навъртим и задното окачване, ще дигнем твърдостта. Направихме една около тестови обиколки. Бяхме навъртяли само отпред на 10-та степен, отзад на сток. Сега ще навъртим и задните койлове и ще свалим налягането на гумите на 1.9 или на 2.0, нещо е такова. Дай да се. 1.8.5. Така ще е добре. ¡Ahora sí! ¡Ahora sí! ¡Vamos!
всички! Уху! Бах ти якото, бат. Бах ти якото. Стига толкова. Орейката перфектна, между другото, както виждате. Много забавна кола за каране, когато няма гуми. Аз даже се очудвам как някой не ми е изкарал червен флаг все още, така да е черен флаг, след тия бясни дрифтове. Аз те изпреварих и направих дрифта, дано да си го снимал това. Снимах го, ама камерата ми е по-напред и ти докато го правиш беше по-встрани. Най-вероятно го е фанал. Беше много ефектно. Да, добре, браво. Аз не снимах. Не ми беше пусната камерата. Ама беше готино. Това те беше страшно. Много добре го направи. Ама ти беше ще го направили нарочно. Аз съм мъча на трейлбрейкинг, разбираш, обаче по едно време вече колата е птен, се фърля и аз мъчкам гъста. Да, защото ще ушиеш, ако я пуснеш. Много яко, ефекта беше. Значи смени дисциплините. Работи ли това, бе? Работи. Как го обра? Тук не знам как се случва, аз затова си го държа. Той дет ми обработва клиповете, ще мацува, после няма какво правим. Покарахме, хапнахме, дрифтихме и стига толкова за днеска. Правихме няколко обиколки, опитахме се да получим някакъв грип. От към окачване навъртяхме няколко клика още. Първо започнахме с 10 клика твърдост, 12 извинявам се. После минахме на 21. Резултата беше почти същия. Проблема е грипа относно гумите и не знам от тук дали се вижда самата стъпка на колата. Температурите перфектни, като махнем факта, че леко се олях с смяната на предавка, не гледах точно кога трябва да на какви обороти и колата дигна към 98-99 градуса, нещо е такова на водата и на маслото, което реално е супер. Спирачките перфектни, няма тресене, няма нищо. Гледам максимално да спирам късно направата. През другото време, чак толкова спирачките не виждат зор. Сега, относно таксите. 90 евро да караш, да си пилот. 60 евро бокс. Може да си го делне с някой, да си оставите само нещата. Също така, има кафета, ресторанти, може да хапнете. Не е много скъпо. Не че аз хапнах, дето аз съм си тия и си взех от нас. Както виждате, освен че може да си карате с вашата кола, може да вземете, има няколко коли под наем. Както тези сериозни поршета, така има и M2, M3, Honda EP3 Type R, M3 46, още една Honda, няколко Mazdi, мята. Също така може да седнете до професионален пилот, ето го ценоразписа, може да въвози. Ето тук имате хора как се возят. И също може да вземете под наем някои от тези сериозни бегачки. И също има вариант, ако си изберете някаква кола, която я няма тук, да я поръчате, да ви я докарат и да може да я карате. Но тогава вече трябва да предоставите доказателства в кавички, че сте карали и преди на писта. Тук е ценоразписа за М3-ките, М2-ката, поршетата, за 4 сесии, за 2 сесии, за една сесия. Всичко е в евро. Работим в евро. Както казах одеве, също има и мотори. Разделени сме на бързи и бавни коли и ако не се бъркам, бързи и бавни мотори. Много сериозни мотори има днес тук. Много бързи. Както има и много бързи коли. Примерно ето онази М4 жълтата. Равносметката за днес е една пружинка на съединителя реши да лефне чата. Караме без нея на този етап, като се приберем вкъщи ще я оправим. Гумите трагични, окачването перфектно, спирачките перфектни, температурите перфектни. Отново благодарности на Антонио Цинцов от БДС-та в София за перфектния софтуер. Колата си държи точно такива градуси, каквито трябва да държи. Какво следва? Следват много подобрения, защото колата от към задния мост е абсолютен кашкавал. Много е мека. Когато ходихме на реглаж, на стенд, на сетъп, както искате го наричате,
видяхме, че че задна лява гума има доста по-голямо износване и доста повече е избягала самата геометрия. Това ни води към мисълта, че тампоните вече са към края си. И сега идва зима. Прекалено много време имаме за този апгрейд. В по-късен етап, в следващите клипове, ще видите кои части ще бъдат използвани. Някои от тях са произвеждани лично от Street Spec. Ще бъдат пуснати и на пазара много скоро време за E9 Hit серията. Става въпрос за тампони и за едни като втулчици. Все още не съм измислил техническото име. Може задния мост да стане максимално солиден, максимално минимални корекции да има относно геометрията. И това ще са нещата, които се случат през зимата. Също така съм намислил много сериозно дали ще бъдат моторспорт, дали ще бъдат нормални джанти, но да минем към Square Setup, т.е. 4 джанти еднакви и поне колата да бъде с 255 на 4-те гуми. В момента е 235 отпред, 255 отзад. Идеята е да минем на Square Setup, защото предницата е много лигава, недозавива. Благодарности на Петър Киряков от Авто Киряков. Той ми направи стенда. Казах му възможно максимален механичен грип да има колата с тези отвратителни гуми, с които карахме днес. Момчето даде всичко от себе си, нещата се получиха, но все пак факта, че съм с по-малки гуми отпред е голям минус и с по-малки и по-тясни джанти. Идеята е да сложим Square Setup, да изравним стъпката, да направим готин фитмент, защото фитмента сега е и да отслабнем. Така да е, колата. Това беше от мен за днес. Дано ви е харесал клипа. Клипа най-вероятно ще бъде на две части, ще има малко онборд. И в този клип и отделен онборд ще има с бързата обиколка. Бързата обиколка в кавички. Трагично зле. И до нови срещи. Това беше от Street Spec.